Снимаш клип? Да, тук в момента. Идвам. Трябва да има изненада. Да, вече имам 2 минути. Така, в момента влизаме в... Къде е пажината, Ми не знам. Значи това не е било пажина. Давай, влезай. Тук поне е топло. Да. Бахти. Чай да не стъпа някакво говно. Става да спане, какво? За спане става, аз ли... Тук ще си направим... Какво ще направим? Огън? Ще си направим огън, ще си направим пържолите. Ще си направим чай. Мирише на гадно. Мога ти кажа. Аз лично не бих спал тук. Има и картина. Прав си, има картина. Навлизаме в частна собственост. Да. Нотариален акт номер 953. Кажи чао. Виж майката. До утре вечер. Рубца с овца.